Нека да се изправим, за да чуем евангелското слово, което е записано в Евангелието според Йоан, 6 глава от 56 до 69 стих. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мен и аз в него. Както живи отец ме е пратил и аз живея чрез отца, така и онзи, който се храни с мен, ще живее чрез мен. Този е хляба, който слезе от небето, онзи, който се храни с този хляб, ще живее довека, а не както бащите ви ядоха и после измяха. Това каза Исус в синагогата, като получаваше в Капернаум. И така мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежко е това учение, кой може да го слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му негодуват, затова ги попита: това ли ви съблазнява? Тогава какво ще кажете, ако видите човешкия син да отива там, където е бил преди? Духът е, който дава живот, плътът нищо не ползва. Думите, които аз съм ви говорил, са дух и живот. Но има някои от вас, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващите и кой е този, който щеше да го предаде. И прибави: за това ви казах, че никой не може да дойде при мен, ако не му е дадено от отца. Поради това мнозина от учениците му отстъпиха и не ходеха вече с него. Тогава Исус каза на 12-те: да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му каза: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот и ние вярваме и знаем, че ти си Христос, Син на живия Бог, Святият Божий. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа! Нека вземем местата си. Заповядайте, може да седнете вие, които сте прави, съвсем спокойно. Скъпи брати и сестри, за пореден път се изправяме пред изповедта на апостол Петър и вие знаете, че почти във всяко едно евангелско свидетелство тази изповед звучи по един различен начин. За първи път обаче, със сигурност от много време, ние се изправяме пред изповедта, която е засвидетелствана в четвъртото евангелие, Евангелието според Йоан. И сигурно забелязвате, че тази изповед в Евангелието според Йоан се намира в съвсем различен контекст. Спомняте си какво място заема изповедта на Петър в синоптичните евангелия. Тя се явява в центъра, своеобразно съсредоточие на целия евангелски текст. След тази изповед Исус Христос насочва лицето си към Йерусалим и тръгва към кръста на своето страдание. Така че във всеки един евангелски текст, в първите три евангелия, тази изповед служи като своеобразен вододел на евангелското повествование. Тук обаче виждаме изповедта на Петър, отново предадена с някои особености, които липсват при другите евангелисти, в съвсем различен контекст. Исус Христос говори за хляба, който слиза от небето, казва, че Той е този хляб и добавя, което прозвучава изключително трудно за приемане на всички слушащи, не само на тези ученици, които си тръгват, но и на 12-те. Казва им, че който не яде от плътта му и не пие кръвта му, той няма дял с него. Традиционно този епизод, беседата за небесния хляб, се свързва най-вече с таинството на причастието, в което ние приемаме хляб и вино, тяло и кръв Христови, и това е таинството на църквата. Таинството, чрез което, благодарение на действието на Божията благодат, ние се вграждаме в тялото на нашия Господ Исус Христос. Ние се съединяваме с Него, за да имаме дял с Него. Интересно е, че в ранната църква участието в Господната трапеза се е случвало при наличието на определени изпълнени условия. Никой не е могъл да пристъпи към таинството, ако преди това не е бил оглашен с истините на вярата. Ако преди това не му е било преподадено към какво ще посегне, когато посяга към хляба и към чашата с виното. В ранната църква християните са били оглашавани в продължителност на няколко години. Понякога тези години са продължавали повече в зависимост от всеки един случай.
И след като християните са били оглашавани с истината на вярата и са били вече готови да приемат кръщение, те са се кръщавали и единствено след това са могли да участват в тайнството, в което християнинът се единява с Христос. В ранната църква, до момента в който са приемали кръщение, оглашените са могли да участват в богослужението само до момента, в който се е проповядвало Словото. След като се е пристъпвало към тайнството на Господната трапеза, те са напускали или пък са оставали без да участват и единствените, които са оставали или са участвали в по-късни времена, са били тези, които са кръстени и които са могли, излизайки напред и приемайки хляба и виното, радикално да поставят себе си на страната на Христос, правяки един много ясен и много категоричен избор. В ранната църква този избор не е бил лесен, защото вие знаете, че до обявяването на християнството за позволена религия в рамките на Римската империя, християните са били преследвани. Не постоянно и не винаги с еднаква жестокост и интензивност, но са били преследвани. И когато заявите или направите този радикален избор да се съедините с Христос в Неговата смърт, за да бъдете заедно с Него във Възкресението Му, това е означавало много. Това е можело да струва живота ви в някои случаи, през всички случаи е можело да струва социалното ви положение, престижа ви, положението, което заемате в държавния апарат. Във всички случаи ви отправя в края на обществото и вие се превръщате в част от тези маргинални елементи, които са били почти безправни в рамките на Римската империя. Така че решението да застанеш радикално на страната на Христос в ранната църква е било решение, свързано с много важни последици и е можело, както казах, да ни струва и живота. Днес, слава Богу, това не е така, но понякога, именно защото ние не сме подложени на същия натиск, ние приемаме лековато вземането на това решение. А то в никакъв случай не е лесно. Защо мнозина от учениците, които до този момент бяха следвали Христос, след като чуха беседата за небесния хляб и поканата да ядат от плътта му и да пият от кръвта му, си казаха: тежко е това учение, кой може да го понесе? Думата, която е използвана на гръцки, означава точно това: тежко, понякога трудно, но не в интелектуалния смисъл на думата, не трудно за разбиране, а именно тежко за понасене, неприемливо и дори в някои случаи обидно. Но защо е толкова тежко учението, което проповядва Христос? Без съмнение, една част от слушащите са възприемали Неговите думи в буквалния им смисъл. Буквата убива, а духа животвори. Това е много важно. Някои наистина са възприели думите на Христос в техния буквален смисъл. Този иска да яде от плътта му и да пием от кръвта му. Това е просто нечувано, невероятно, неприемливо, обидно, тежко за слушане. Или тези негови думи са трудни, както казва новия превод, но с това значението някак си се променя. Да, за някои тези думи бяха тежки за слушане, защото те разбираха всичко, което се говори в буквалния смисъл. Затова Христос каза: плътта нищо не ползва, духът е, който дава живот. И тук някои отново виждат някаква опозиция между плътта и духа, между тялото и духа дори както, между материалното и нематериалното. Няма такава опозиция в Евангелието. Няма дуализъм в Евангелието. Ако има дуализъм, то е само нравствен. Добро и зло. Тук няма противопоставяне на природата, а има поставяне пред избор. В зависимост от това дали природата, в случая човешката природа, функционира според волята Божия или против нея. Именно този начин на функциониране или на съществуване на човешката природа може да бъде оценяван като добър или лош.
Но природата сама по себе си, била духовна или материална, не може да бъде оценявана като лоша, защото всичко е сътворено от Бога и когато Бог сътвори всичко, небето и земята, всичко видимо и невидимо, видя сътвореното и каза, че то е добро. Така че ние нямаме никакво основание да мислим за някаква опозиция. Това, което Христос казва е, не можете да разбирате моите думи според своите човешки ограничения. Не можете да поставяте на вашите везни това, което аз ви казвам. Не можете да се опитвате да отсъждате за смисъла на това, което аз ви казвам според вашите човешки умозаключения. Тази логика не може да бъде приложена. Духът е който животвори, защото Той е който единствено може да отвори умовете ви и сърцата ви, за да проумеете истинския смисъл на това, което аз ви казвам. Затова и Христос напомня на учениците, това число и на тези, които са останали и не са си тръгнали, че не те са избрали Него. Защото понякога ние си мислим, че нашият избор в някакъв смисъл се явява определящ. Да, той в голяма степен е важен, но инициативата винаги е на Бога. Бог е който ни привлича към Христос чрез действието на своята благодат. И ако Той не ни привлича към Него, ние никога не бихме могли да го намерим. Ние никога нямаше да можем да кажем да на този Негов призив. Тежко е това учение не само заради буквалното разбиране, което някои от слушателите имаха. Тежко е това учение, защото другите разбраха, че ако го приемат, те трябва да застанат радикално на страната на Христос. Няма среден път. Ние доста често казваме в духовния живот, в религиозния живот, в историята на църквата, ние винаги трябва да търсим via media, средния път. Когато казваме това, ние имаме нещо друго предвид. Но когато става дума за избор, а Христос винаги ни поставя пред избор, Неговата личност, това, което върши, това, което говори, винаги апелира към избор. И сигурно сте забелязали, че тълпите, които са около Него, никога не са безразлични. И Евангелието винаги ни свидетелства това. Те или са екзалтирани или възхитени от това, което Той върши, или една част от тях осъждат Неговите действия. Било заради това, че изцелява в съботен ден, било, че е направил повече себе си, повече от Авраам и Моисей, било заради начина, по който Той интерпретира Стария Завет, било поради много други причини. Но Той и това, което върши и говори, никога не оставя човека безразличен и винаги го поставя пред избор. Част от тези, които слушаха Христос, разбраха, че времето за решение е дошло. Че това учение, което Той проповядва, изисква от тези, които възнамеряват да продължат да го следват. Радикалното решение е да застанат напълно на Негова страна. Защото какво означава да ядеш от плътта Му и да пиеш кръвта Му? Да се съединиш с Този и да бъдеш като Него. Да бъдеш Негов ученик в пълния смисъл на тази дума и да го следваш където и да отиде. Спомнете си какво говореше Исус Христос на Своите ученици. Мене гонеха, каза Той, и вас ще гонят. Христос никога не скри от тези, които вървяха след Него, че следването Му ще има цена и тази цена няма да бъде ниска. Понякога ние ще трябва да пожертваме обществения си престиж, понякога ще трябва да пожертваме социалното си положение, понякога ще трябва да влезем в конфликтни отношения с хората, които ни заобикалят, понякога поради особената работна етика на местата, в които се трудим, можем да влезем в конфликт с тези, които са поставени над нас. Много неща могат да се случат. Христос обаче не скри нищо. Затова Той като каза, когато говореше на Своите ученици, каза: не мир съм дошъл да донеса, а нож. Какво означава това?
Нали, неговия мир никой човешки ум не може да схване. Нали, всички ние жадуваме за този негов мир. Но проповедта на мира в този свят, проповедта на истината в този свят, винаги предизвиква противодействие. И понякога нашите думи, нашето поведение, което само по себе си може да е изобличаващо за някого, може да бъде възприемано по този начин. И реакцията срещу нас може да бъде точно такава, на нож. Съпротивата може да бъде крайна. Затова призива радикално да застанем на страната на Христос винаги отпраща немалка част от тези, които го следват. В миналото и днес. В миналото и днес. Защото лесно е да бъдем заедно с Христос, когато нашата вяра, когато нашето желание да го следваме, не са подложени на никакво изпитание, на никакъв натиск. Единственото, с което трябва да се борим, е собствения ни мързел. Нали така? Понякога това е много силен враг, с който, за голямо съжаление, губим често битките. Цялата борба е в това, дали ще можем да смогнем да станем на време и да дойдем в неделя, ако сме свободни. И това в очите ни понякога е един голям подвиг, голяма жертва, която правим. Ако в това се изразяваше радикалното следване на Христос, повярвайте ни, църквите щяха да бъдат пълни. Обаче ние проповядваме на хората, които се събират в неделя, че уви това не е всичко. Това е една малка крачка, която е крачка по един път, който трябва да ни отведе твърде далеч. И по този път има множество опасности. Но представете си, че не само ние сме противника, с който трябва да се справяме, за да следваме нашия Господ. Представете си, че политиката на държавата, отношението на обществото са такива, че те да поставят под едно последователно и силно изпитание нашата вяра, нашите убеждения и нашия християнски начин на живот. Какво ще направим тогава? След като мнозината си тръгнаха, защото Христос им каза: знам, че измежду вас има и такива, които не вярват. Обратете внимание, това е забележително, защото тези хора бяха свидетели на големи знамения, които той беше извършил. Бяха яли от хляба, който той така чудесно преумножи. Някои от тях бяха свидетели на утихването на бурята и при все това те не вярваха. Да, бяха привлечени от този външен ефект, но дълбоко в себе си не вярваха. Вчера гледах едно интервю на един от математиците, които се занимават с математическите модели на пандемията. Един от тия, които вярват, че коронавируса съществува, защото има и много други, дето не вярвали. И той каза следното нещо. След всички тези доказателства от медицинска и всякаква друга гледна точка, да не вярваше патология. И аз си казах, не е ли така и в религиозния живот? Да не вярваш всъщност е патология. Това не е нормалното състояние. Да отречеш съществуването на този, който те е създал, който промисля за твоето добро и за твоето спасение, който по много и различни начини засвидетелства своята безгранична бащина любов към теб, който те обгражда с любовта си и показва непрекъснато следите на тази любов чрез отношенията на хората към теб, чрез всичко, каквото, което се случва в живот, да не вярваш в него е в крайна сметка не нещо нормално, а патология. Патология. Но за голямо съжаление, съвременният човек възприема много неща, които по съществото си са патологични, за нормални, за нормална характеристика на това какво е човека, какво представлява неговата природа. Всъщност, когато ние описваме човека в неговото съвременно състояние, ние описваме човека не в неговото нормално, а в неговото патологично състояние. Затова и спасението е лечение, а църквата е лечебница. Все пак 12-те остават и в крайна сметка Христос концентрира вниманието си върху тях. Им казва:
Да не би и вие да искате да си отидете. Петър, който е говорителя в такива случаи, когато важни неща трябва да бъдат казани, явно е бил и по-сърцат човек, казва при кого други да отиде. Къде да се денем? Само ти имаш думи на вечен живот. Ти си Христос, казва той, Сина Божий или Божия Син, Святия Божий. Ето това е една изрядна изповед на вярата. Изповед, с която всеки един християнин трябва да живее. Това е правилното разбиране на думите на Христос, което не идва от плът и кръв, както се казва в другите евангелия, а благодарение на просвещаващото действие на Божия Дух, който отваря умовете, очите и сърцата ни, за да проумеем това, което ни казва Христос. Христос обаче не спира до тук. Дори и на тези, които остават, които са готови да продължат пътя, той казва, макар и с други думи, той казва, тази ваша изрядна изповед също ще бъде подложена на изпитание. И заговаря за предателството, което ще се случи. Не аз ли избрах вас, а един от вас ще ме предаде. Ние можем да имаме изрядна изповед на вярата. Както се казва, да сме безукорни в догматическо отношение. Всичко това е чудесно. Но тази наша изповед на вярата, рано или късно, също ще бъде подложена на проверка. Какво означава да вярваш, че Исус е Христос, Син на Бога, Святия Божий? Да вярваш, че Исус е Христос означава да знаеш, че трябва да застанеш радикално на Негова страна, че за теб няма никакъв друг път, че няма никакъв друг път на спасение и никаква друга надежда за човек. Да знаеш, че трябва да останеш на този път, каквото и да се случва. Христос не обещава лесен живот на своите ученици. Много пъти сме го казвали. Евангелието в никакъв случай не трябва да се възприема като обещание за лесен живот. Много християни бъркат. Евангелието е обещание за живот в изобилие. И когато казвам това, не си спомняте, да имат живот и да го имат в изобилие. Това е обещание. И като казвам това, пак думите на Христос трябва да бъдат напомнени. Плътта нищо не ползва. Духът е, който дава живот. Това изобилие трябва да бъде възприемано не по обичайния начин, по който ние възприемаме изобилния живот в този свят. Какво означава да имаш изобилен живот? Да благоденстваш. Да имаш всичко материално, от което се нуждаеш. Да не боледуваш. Да имаш едно добро и здраво семейство. Но за един християнин всички тези неща могат да не бъдат факт. И при все това, обърнете внимание, в това е парадокса, този човек да живее живот и то живот в изобилие. Това е нещото, което ние много трудно приемаме. По-лесно ни е, по-логично е някакси да приемем, че когато застанем радикално на страната на Христос, както обичат в някои църкви да цитират Второзаконие, ние ще бъдем глава, а не опашка. Това е много хубаво. Страхотно е. Но когато човек се издигне нагоре, той става много по-лесна жертва за всички онези, които са около него и които желаят да го свалят долу. С опашките никой не се занимава, нали знаете? Обикновено всички се занимават с главите. Най-доброто, за което може да служи една опашка, е да гони мухите. Главата се занимава с много по-важни неща. Така че, внимавайте какво си пожелавате. Искате да бъдете глава? Това е страхотно. Действайте като такива.
И знаете, че всички атаки ще дойдат преди всичко върху вас. Заставайки на страната на Христос, ние какво казваме? Достатъчно е на ученика да бъде като своя учител. Ние искаме да бъдем като него. И той ни казва веднага, без да ни заблуждава нито за секунда, мене гонеха и вас ще гонят. Блаженни сте, казва той, въпреки това. Ако ви гонят, ако ви хулят, заради мен. Нали така завършват блаженствата? След като се говори за нищите духом, за милостивите, за кротките и за всички останали, най-накрая става дума за тези, които са преследвани заради Христос. Не случайно това е поставено най-накрая. В Евангелието има един текст, който все по-рядко и по-рядко се чува в църквите ни. Не знам защо. Може би ни звучи много крайно, много радикално. Ние сме по-скоро склонни да бъдем универсалисти, да вярваме, че в крайна сметка всички ще бъдат спасени. Това не е казано в Божието Слово. За него можем само дайно да се надяваме, но не е нещо, което бихме могли да изповядваме като вяра на църквата. Текстът, за който ви говоря, се намира в Евангелието според Матей, 24 глава, 13 стих, и там се казва, който устои до край, ще се спаси. Пак казвам, не е достатъчно да поставим кръка си на този път. Не е достатъчно дори да изповядаме като апостол Петър, ти си Христос, син на Бога, святия Божий. При кого други го да отидем, само ти имаш думи на вечен живот. Нужно е този път да бъде извървян до край. Тези думи може би звучат тежки за приемане, но такава е истината. А тази истина може да бъде понесена от всички нас, просто защото ние никога не сме принудени да вървим този път сами. Този път ние винаги извървяваме с Христос и с всички останали, които вървят по Него. Никога сами. Онези, които мислят, че могат сами да се подвизават по този път, не са разбрали самата сърцевина на християнството. И може би се движат по някакъв друг път, паралелен, който в някакъв момент се отклонява, било наляво, било надясно, мислейки си, че по този начин, подвизавайки се в уединение, са достигнали някакви по-високи нравствени висоти. Не се заблуждавайте. Който стои до край ще се спаси, може би са думи тежки за понасене, но пак казвам, ние никога няма да сме принудени да вървим този път сами. И не си позволявайте да го правите, защото нямате никакъв шанс за успех. Колкото и трудни и тежки да са думите на Христос понякога за нас, благодарение на Божията благодат, чрез която ние сме получили всичко необходимо за живота и благочестието, ние можем да извървим този път до край. Затова, заставайки радикално на страната на Христос, съединявайки се с Него, ядейки от плътта Му и пиейки от кръвта Му, нека винаги да останем заедно с Христос, за да можем да стигнем до самия край. Нека Бог да ни благослови.